Добре, искам да кажеш твоята майка на какво прилича. Моята майка? Да. Или твоята майка? Твоята! А твоята на какво прилича първо, кажи? Здравейте, мили хора, аз съм Мирела, а това до мен, познайте кой е. 3 секунди мълчание, за да познаете. 1, 2, 3... Брат ми! Пляскайте малко, публика. Баща ми и втората ми майка стоят отстрани. Така, не знам колко от вас знаете, но аз имам и брат, както знаете вече за сестра ми. Просто той беше по-малък и сега най-накрая решихме... Ти има сестра! Това беше момента, в който той разбра, че аз имам и сестра. Моето семейство е многодетно. Да, това е Антонио, моето малко сладко братче. Ето го без шапка. Той е между другото много голям фен на Brawl Stars. Покажи си тениската. Да. Виждате ли каква яка тениска има? Да, и с 300 зора ме изнуди най-накрая да направим този клип, в който отваряме супер много кутии. Колко много? 120. Ми сега ще ви кажа колко са. Между другото ние се намираме в Гърция в момента. Да, всички заедно. Маслиново дърво отзад. Да, има маслиново дърво отзад. Това баща ще ти го каза да го кажеш, нали? Да. Намираме се в Гърция и сме на почивка всички заедно и сме на Халкидики и ни е много топличко и хубаво. Утре си заминавам, между другото, хищна ни се ще. Ти искаш да си ходим? Не. Нещо искаш да кажеш на зрителите ми? Добър ден или добър вечер, каквото и да ви е там. Ако знаете, че има нов герой в Brawl Stars, кака ми още малко и ще го спечели. И предполагам, че в този анбоксинг ще се падне Леон, ако се падне, ще откача. Хора, имаме 145 кутии, които трябва да отваряме. Това е безумно много. И мисля, че е време да започнем. Да. Искаш ли ти да ги отваряш? Да. Добре. И нейният бролер, с който най-често играе, това е първия герой. Така, добре. Ами, започва от малките кутии. Ясно. 131 кутии, малки имаме. Айде, почваме. Мале, ти колко бързо ги отваряш? Разкажи на хората ти, кои карти имаш. Ще кажа бройката. Имам 20 карти. Това как ми свети на лицето, сега забелязах. Явно не случи. Ей така. А така. Сега добре ли? Да, отваря ги по-бързо. Те са 1 милион. Добре. Джемове. Ами ако се падне нещо ново. Е тогава ще. Много ли ще те е яд? Не, даже ще ми е хубаво. О, това е добро, братче. Ще сте късметли, ако имате такова. Остават 119. Поправка 118. Значи откакто сме от 3 дена сме на морето, измъчима за тия кутии. Кога ще ги отвориш, кога ще ги отвориш, какво ще се падне вътре, какво ще се падне вътре. От колко време ги събираш, от колко време ги забираш. Ето, доволен ли си най-накрая? Да, ама нищо няма да се пада. Да бе, ей сега стой, като западнат всички легендарни тук. Да бе, всички добе, легендарни. Да бе, знаеш колко ти трябва да събереш, че западнат всички легендарни? Така ли? 350 малки и 100 големи. От какво разбра, че трябва да е толкова? Защото гледах едно видео и на един човек му се паднаха трите легендари. Чакай сега, имаме първо още много големи кутии, които да отваряме. 14. Да се падне нещо яко оттам. 14. 14, не са малко. Малко. Мале, колко много кутии. Добре, че брат ми да мога ги отвори, че мен толкова мързи да ги отварям. Щото мързи? Знаеш какво хубаво е? То виж, че нищо ново не се появява. И аз какво да направя? Играта е виновна. 98. А беше събрала 131. Ай, стига бе, нищо ли няма да се падне? И аз това са чуда. Аз изгубих интереса. Няма, сега ще се падне. Добре, както кажеш. Па! Ай, стига си ма стряскала, всички гледат на живо. На живо баш не. Разкажи нещо на хората сега, докато отваряш. Ама дигни си малко главата, така хората не могат да те видят кой си. Ами аз съм роден край морето. Край морето? Където сме в момента. Ти грък ли си, бе? Така го казваш се едно. Нали сега сме в Гърция, къде сме в момента? Бургас съм роден. Бургас си роден. Искам да се падне някой герой, че да стане някакъв брат. Той ще се падне. Ти говори през това време. Разкажи на хората на колко си години. 8.5. 8.5. И съм роден с 4 дена след нова година. И знам таблицата за умножение и делене. Колко е 5 по 5? 25. Браво, бе! Сега не ме изпитвай по време на видеото. Бе, това нещо няма край, бе. 75 кутии. Хора, какво става? Нищо не се пада. Няма и да се падне скоро. Вълнуващо е. Вълнуващо е, като се падне нещо. То само пари и апдейтване на герой се пада и джемове и тикети. Никога не съм си купувала абсолютно нищо. Да, смисъл... което е много странно. Ми да, аз не разбирам хората, които си купуват. Смисъл, ти трябва да имаш тръпка да ти се падне. То е иначе така, наготово всеки знае да има всичко. Не съм съгласна. Слави да клашърс така прави. Така ли правиш Слави да клашърс? Да. Се скараме сега в нашия клип. Чакайте, той едва ли ще го гледа. Ще го гледа, бе, как? Нали сме колеги? Нали Слави? Слави, пиши ми отдолу под видеото.
Той може да е Слави Трифонов, ти откъде знаеш? А и Слави Трифонов, няма да му откажа. С Куку Бент една песен да направим. Айде бе, никой герой няма са плати тука. Ми няма бе, човек. И зор, накрая виж нищо не ще ми се падне. Е, виж, ако не е друго, поне ще имам супер много злато и ще мога си апдейт на картите, които искам. 42 кутии, човек, нищо не остана. Аз изгубих ке. Няма. Ей, сега ще се падне нещо, както не го очакваш. Да, нещо се падна. Харесвате ли такива клипове с анбоксинг? Бе, напишете долу в коментарите. Може да събирам пак. За сега това ми е първият път, в който събрах толкова много неотворени кутии. И се абонирайте за канала. А, така. Чухте ли, брат ми, какво казвам? И аз ти... си пия малко сокче, така да. Успокой се малко, нервичките си, успокой. И каката тук има нейното сокче. Фрапенци. Гръцко фрапе. Направено специално от паралията. Не, много си важно нещо. 19 кутии остават. Още ли бе? Още няма нищо. Аз ако има нещо, ще я да повторя. Ти шот ги отваряш много бързо. Какъв смисъл има? Ти си виновен. Какъв смисъл има това? Няма смисъл. Просто някой трябва да ми е виновен. Не може от 125 кутии да не ми западне нищо. Ако обичате, е по-тихо там зад камера. Пречите ни. Сега чакай. Това е паметен момент. Започваме 14-те големи. Да видим какво се пада. Айде да видим. За сега нищо. Пак нищо. Не. Ако нищо не се падне, човек, това ще е трагедия, разбирате ли? Хора, поне една нова карта трябва да ни се падне. Антонио! Стига де. От толкова много кутии детки събирам от месеци наред. Не. Чакай сега, последната. Отвори я бавно. Това е последната и единствена кутия. Така. Нищо нямаш. Как може от толкова много кутии нищо да не се падне? Е, това е брутално, хора. Ей, ти фрапето изпивай си го, защото аз погодях. Ау! Как нищо не се падна? Мърда е да там. Нищо не се падна. Еми хора, направихме всичко по силите си. Събрах 125 кутии и нямаше нищо. Ти какво имаш да кажеш по темата? Телефонът е скапал. То не е от телефона, извинете, млади господине. Играта е скапана. А, така. Това звучи по-добре. Не обвинявайте мен и телефона ми. Тате, ела бе, тате. Ела бе, тате, бе. Ми служи се на тенис, какво като си гол. Мисъл, не чисто гол. Да няма обръкани. Не, аз повече няма участвам в видеото. Щом така нищо не става, аз тръгвам. Не, ела да кажеш поне чао на хората. Чао, фенове, аз тръгвам. Ви фенове, бе. Ти може да нямаш още фенове. Ела тук на някоя фенка моята хареса. Сега за първи път, чакай, този момент е паметен. Не, сядай там, защото едва ще станеш после. Този момент е паметен, дами и господа. За първи път ще видите баща ми. Дебелия ми баща. Ще видите за първи път баща ми в влог, мой влог. Той е малко срамежлив. Ела, тате, ела. Идвай бе, мечок! Мечок, вика! Трябва малко са да ведеш. Ето, това е от другата ми страна семейството. Сега приличаме ли си, защото и тримата сме безусни. Но... Хората постоянно ме базикат, че няма мусни. Не се смей. Я се изправи ти, хората да навидат. Вижте, приличаме ли си? Много си приличаме, нали? Кажи сега на хората, какво искаш да им кажеш? Това е. Зале! Какво мислиш за своята... На всички фенове на Мирела, това е. Какво мислиш да кажеш за своята дъщеря и за твоя син? Че много я обичам и отивам, че ме чакат на друго място. Да, бе, Таша, ти лъже. Той просто е много срамежлив, нещо не иска да говори пред вас. Не, бе, това ли беше? Не, бе, стой, бе! Не, бе! Чакай, фрапето! Еми хора, както виждате, ние сме така едно голямо, многодетно семейство. На море и си прекарваме много добре. Моля! И ти ли искаш на видео? Искам и аз на видео. Здравейте, хора! Здравейте! И аз съм тук, имам си нова шапка, много хубава. Е, колкото ти от тази шапка? Еми аз си тръгвам с шапката. Чао, хора! Е, чакай, върни ми шапката! Само аз не сложих тази шапка. Yeah, baby! Много ли сте тъжен за това, че нямаш абсолютно нищо? Не тъжен! Аз съм ядосан! Вие сте ядосан. А защо, господине? Каква е причината вие да сте толкова ядосан? Защото ако на мен това щеш да ми се слуша, щях да разруша цялото Бунгало, цялата Гърция. Ама Гърция, господине, не ви е виновна с нищо за това, че в кутията да, на сестра ви нямаше нито една карта нова. Ама ако на мен се случи, това ще е края на цялата планета. Това звучи много бясно от ваша страна. Не се ли притеснявате, че сега хората много ще се притеснят и ще стане трета световна? Какво ще стана? Какво ще станете? Не, вие няма как да станете трета световна. Вие чували ли сте за трета световна? Не.
А какво учите в училищата? Математика, български, физическо, изобразително изкуство, частна класа. Вие кой клас сте? Втори. И кой е вие любиме предмет? Ами на мен ми е физическо, на другите не знам. Физическо има много неща, които може да научите. Аз тренирам баскетбол, футбол, шах и другото го забравих. Как тренирате нещо, което сте забравили, какво е? Еми не мога да се спомни какво е сега. А, сетих се сега плуване. Плуване? Тренирате плуване и не можете да плувате? Мога да плувам. Вие вчера на морето ми казахте, че не можете да плувате и щях да ви удава. Еми ти що беше върху мен тук? Не, не, станала някаква грешка, господине. Няма как някой да ви удави, ако сте наистина добър пловец. Ти си поне с 30 кила повече от мен. Не, как... тюлен. Да. А как тюлен бе? Интервюто се прекратя. А Татя е морж. Какво е баща ви, извинете? Морж. Морж. Морски вълк. Последно, морско прасе. А добре, след като определихте абсолютно цялата рода на морски тюлени, прасета и всякакви подобни моржове, сега искам да ми кажете на какво ви прилича Петко. Електрическа змиорка. Защо електрическа змиорка? Толкова ли е дълъг? Да, доста си е дълъг и ходи като електрическа змиорка в подводна вода на 36 градуса топлина. А не ви ли прилича на корабокрушенец? Знаете ли как думата корабокрушенец? Не. То дядка ли е корабокрушенец? Не, не, чакай. В момента имаме лека авария, не мога да ви намеря снимка на корабокрушенец, но най-общо казано това е самодива, която какво живее... Какво значи самодива? Живее сам на остров и прилича на Петко с дълга брада, защото няма с какво да се обръсне, и дълга коса, защото няма кой да го пострижа. Какво ще кажете относно коментара на господина от тази страна, че вие не приличате на корабокрушенец, а приличате на морска змиорка? На морска змиорка? Която живее на 36 градуса температура, гореща. Да, и господина каза, че вие сам сте казал това нещо на него. Възможно е, но не помня. Исках да гласувам, а нямах желание. Ами благодаря за комплимента, но не смятам, че плувам толкова добре. Аз не ти говоря за плуването, аз ти говоря за колко си дълъг и колко голям брада имаш. Ама те морските змиорки нямат брада. А демек искате да кажете да пусне още, но той ще замяса на поп. Точно това искам. Искаш Петко да стане поп? Да, защото когато отивам на църквата, другите да се мислят, че е на 82 години, а той всъщност е на 30 и нещо. Искате да изглежда по-възрастен? Ами на практика не. На практика не? Ма искам да се намери хубава работа и да се живее живота. А вие, господин, имате ли хубава работа? Да, ама да си поп също е хубава работа. Ами освен може да пробвате, може пък това да е новата ви професия. Благоугодна работа ще е. Ти приличаш на Пипи дългото чорапче. Аз ще си тръгвам, ще дам мой Бог да ви благослови. Добре, чао. Еми, дами и господа, това беше интервюто. Да кажа ли майка ни на какво прилича? Чакай сега, коя е майка ни? Ами... Тук вече ти стана много трудно. Едната е моя, другата е твоя. Да кажа ли твоята на какво прилича? Мисля, че объркахме много хората. Едната е моя, другата е твоя. Добре, искам да кажа твоята майка на какво. Моята майка? Да. Или твоята майка? Твоята! А твоята на какво прилича първо, кажи? Тя не е, много ѝ е срам да се появи така в кадър. Елате бе, госпожо. Елате бе, госпожо Уилстън. Добре, ще кажа. Жълт еднорог. Да, госпожо, моля ви, елате тук, за да... Госпожо! Госпожо, моля ви. Елате да видим дали приличате... Не, бе шапката, така не прилича на сладко еднорогче. Здравейте! Аз съм втората Тони, майка. Излез от кадър, отиди натам. Това е втората майка, която е жълтия еднорог, защото брат ми така реши. Да, поради жълтата коса. Тя също така е и много добра мажоретка. Може да покажете вашите умения. Няма нужда. Защо не искам? В някой друг тип. Срамувате ли се от вашите умения? И е много еластична и бързо тича. Айде, чао за сега от мен. Ето виждане. И сега ела тук, ела. И има силен характер, убийствени думи, които могат да те унищожат. Убийствени думи, които могат да те унищожат. Това звучи много добра реклама за вас, госпожо. Сега, последни два въпроса. Имате ли представа моята майка на какво прилича? Черен тигър. Защо точно черен тигър избрахте? Защото има черна коса и черна рокля. Черна грива. Ей, мамо, ако гледаш този клип, ти си черен тигър. Брат ми така реши. И един последен въпрос имам към вас, господин. Да, добре. Вие познавате ли моята сестра? Вие сте се запознавали с нея, като бяхте много-много малък. И на сватбата също я видяхте. Коя беше? Да, мисля, че тук трябва да направим една кратка пауза, за да му обясня. Унази бе с роклята. Ми те всички бяха с роклята. Такава. Е,
Ето това е сестра ми. Сетихте ли се вече за кой става дума? Да. Сетихте ли се? Да, сетих се. И какво имате да кажете? На кой ви прилича? Бегас. Какво е бегас? Ами много бърз кон, който много, много, много бързо тича. Ева, мясаш на кон. Това е заключението. Само да не ме набиеш, защото на мен на това ми приличаш. Тази опашка на снимка. Да не се разсърдиш. Няма, няма. Добре, значи казахме... Тя къде е сега? Тя сега е в Пловдив. Пращам ти поздрави, ако гледаш това видео. Искам да ни дадеш един лайк. И ако можеш два. Еми, дами и господа, това беше от нас. Описахме абсолютно всичките ни родини на какво място. Този клип не трябваше така да завършва, но така се получи. Беше ни много приятно. И сега казваме чао за сега. Чао за сега!